Знам, че водейки до годината, когато ние сме били, капанът е бил променен доста, който е станал от място за паркинг на голям пешеходен квартал, което предизвестява, нали, цялото идване на бизнеса и да става творчески квартал. Тогава е била годината, която става, мисля, че 2012 става, 2012-2014 стават промени, когато дават една година много къщи за една година без найем на хора, които правят нещо културно с тях. И това реално поражда един цял нов квартал творчески, който ще да остане без значение дали ставаме година на културата или не, но като цяло беше доста добра промяна. Като цяло ми напомни на баловете в 12-ти клас, тъй като цяла година се говореше за това, като завършим, като дойде бала, какво ще бъде хубаво, а реално бала мина и живота се продължава. Та ЕСК беше една година в живота на Пловдив. Хубава година, но културата и преди това е имала и след това продължава. Просто бе като подсилване на културата. И всички говореха, много граждани говореха, малко беше проявление на провинциалния синдром, нали? Като се смятаме за маловажни, да искаме да се направим на важни за една година. От към очаквания, да, имаше някакви очаквания създадени, че ще се случват неща. И то се променеше, беше много динамично. Ето и самия целият екип на фондацията се промени няколко пъти. Екип, който кандидатства за програмата, беше тотално друг от този, който започна годината. Имаше други промени, които не съм точно запознат. Като цяло имаше едно голямо тържествено откриване, което пак бе като проявление на културата, в която сме. Нали, българина харесва да покаже на важни събития, че е правилен и добре да се представи на важните събития, а как минава ежедневието е друг въпрос. Да, имаше едно много тържествено откриване, за което мина тържествено и откри фестивала. И след това продължи с други проекти относно инфраструктура. Като цяло имаше пропуски, примерно това, че Кинокосмос беше оставен както си е, без промяна. И си ми е екип на активисти, които съдействаха да бъде повдигнат този въпрос изобщо, не участваха в следващи дискусии, дебати и решения за бъдещето и съдбата на сградата. Отделно, до това построиха голяма галерия, която би могла да бъде взаимно заменяема с Кинокосмос, но решиха да направят нещо ново, ново, вместо да взаимодействат с старото, което има корен вече. Но това не би трябвало да пречи в бъдеще да се направи нещо с Кинокосмос. Както викахме и 2010-та, нищо чудно, пак да викаме така. Смисъл, може това да се резне последните 10 секунди. Може в бъдеще да видим какво ще стане Кинокосмос, както по принцип си казваме. Друг пропуск е Столипиново. Понеже там помня, че имаше голяма цял сектор за Столипиново, за квартал. Как там да се интегрира този квартал към града, тъй като е отделен, като отделен свят. Това са една съществена част, може би 15 до 30, не знам точно с цифри, някъде между 10 и 30% от населението на града е в Столипиново и ние не взаимодействаме с тези хора. Има хора, които от центъра не отиват там и някои от Столипиново, които не излизат от там 10 години, примерно. Има усещане за европейски град, да, но разбира се, има си и усещане за Ориента, което си е очаквано спрямо всичкото. Туристите не знаят нищо за нас. Повтарям, туристите като цяло не знаят нищо за нас. За тях Пловдив е градче. Това, че е най-древният жив град в Европа, според някои източници, за хилядолетната тракийска и всякаква култура, даже за Варненския некропол, нищо не знаят. Сега аз съм доста критично обективен, така че над средата е, бих казал, може би 5,8 от 10, това число ми даде в ума. Над средата определено, както казах, добре са се справили хората предвид политическата ситуация и там влиянието вътрешно-здружинско. Но имаше много неща, които биха били могли да са били случили по-добре. Което е много лесно да кажа постфактум, но някои от тях бяха явни.